Здравейте, мили приятели! Може да посетите моят магазин в град Лом и да се наслаждавате на различни здравословни продукти, но може и на фитнес уредите да се покатерите и да се наслаждавате. Удоволствието ще е ваше. И да се наслаждавате на фитнес упражнения, които може да правите. Сега ще ви покажа. Ето сега може да ви покажа на пътеката първо. Това е пътеката, на която може да спортувате и вие. Отчита калории, отчита всичко. А това е велоергометърът, на който всеки един от вас може да дойде и да поспортува. Ето. И дори човек е дошъл сега и чака, за да спортува. Както чухте, изкашля се и чака. В момента е записал час, за да поспортува, защото той е редовен клиент. И понеже е редовен клиент, е поръчал абонамент с алоэ вера с коприва. 3 бутилки си е поръчал алоэ вера с коприва за разширени вени и за неговите кръвоносни съдове, за прочистване на организма. Затова за редовни клиенти фитнесът е безплатно. И за хора, които пазаруват в магазина, фитнесът е безплатно. 0889-89-30-98. Обадете ми се, за да получите повече информация. А сега ще приключа, за да дам възможност на човека да ползва уредите. А той в момента ползва лампата на цептър, с която се нагрева за разширените вени и за болки в ставите. Тя върши чудеса, тази лампа. Мили приятели, бъдете здрави!